da, gospodine. Čapajte, hora! Ajde, kaže se, kaže nešto i vrvi nazad. Tuk sme na tretji dan na Kuba. Monday. Kde? Randaši hotel. Randaši. Kde je, na koji ostrov? Na koje Largo. Cayo Largo. Gde je sur? И сме в Каларго Меморис. Точно така. И правим видео на курорта. Тук приятели се намира снак бара 24/7. Чудесни сандвичи правят. Тук сме в снак бара. Има там малки масички, един бар, има бюфето. Зареждат. Има зареждане. Басейн. Това е нашата къщичка. Имаме и Каптън Андърпас. На втория етаж, стая 324. Заповядайте. Имаме и Каптън Андърпас. Да си спаси. Спасения. Мокрия бар, на който никой никога не идва. Защо? Не знам. Но те се седат отзад. Да, ма пак. Рано е, но вече има навитация за басейна. Но кеглите се качваха с криска. Аз вече съм се качвал так. Нима, видно, нима крак там, че е гума. Да, не. Още една видео. Повечето. Зарежда ти лугата. Си направя омлетче. И Дани, искам да хапна нещо за ми. С повече течност. Виждате, тук е театъра. Нощни шоута. Ето ги нашите приятели. Ето ме и мен. Къде си, Дани, не се виждаш? Water features. Mommy, look what it says. We roll. Тук е нощния бар. С прекрасни питиета. Oh, look at that bird. Colibri. Yeah, it's a very tiny one. Here we go. I saw it. It's a colibri. It's like a very small one. Mm-hmm. Okay. Here we go. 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 Дени, виж бе. Виж кой там видял. Найде де. Дени, де, ми сега ти взема здравей. Той идва при тебе се, ти не може да се кога игнорираш. Как си, приятел? Закусили вече? Да, ой, той е рано. Закусил, ай. Оле.
It's beautiful. Много рано са пристигнали някъде. За една екскурзия. Това е лодката, приятели. На път към бюфет. Няма да ви... Не, там е ги хрис. Няма да ви отекчаваме с храна от бюфет. Чао! Има граундхокс? Някой от животни са. Не знам тук дали има граундхокс. Тук не живеят граундхоги. Не знам къде е. Коя тази дупка? Кобре с гущери, с алигейтори, с фишове. Къде са това? Джакузитът. Ело пърто! И ето. Това няма вода. Това няма толкова вода, ама това няма доста вода. Но такова вода не е влизал никой. Това да видим тук какво са. Я съм да си ти покажа джима. Нищо не става тук. Не, наистина, искаш ли да ти покажа джима? Покажи ме, айди водим. Моя, виж, на времето е имало стена за катерене. Но вече... Ти как знаеш? Не, това е, аз го виждам. Не, вече, вече бил тук. Не, просто тя се седи там на стената, но вече не е готвен. Къде е джима? Тук и тук и там. Вече просто е. Колко е готино. Ло. Айде тук на машините да видим. Молим. Молим. Тук тогава машина за лифтинг. Вече ли там е? Затвори си учителя. Просто ги затвори. Не, да се прибия. Няма, аз помага. Ето ти машините. Да. Elliptikos. I tried this elliptikos already. No, good, no. Не знам как да го правя това elliptikos. С не така, едната ръка напред, едната назад. Едната напред ли? Айде, слизай да не си. Чакай, искаш да пробваш байка? Не. Така. Така, приятели, отиваме на плажа. Тук сливаме топка човек. Ти да я покажеш. Иди напред да я покажеш. Вече ние имаме ли такава топка? Не ми имах, няма. Отиваме да ви покажем уникалния плаж. Трябва да минем през едни къщички. Вече си спомням защо. Спомних си, че преди първи път, когато отихме на Sunwing, аз имах такъв бек и такива неща, само че нямах Меморис! Мен, Морис. А, кой се?
Ето сутрешна гимнастика на басейна, приятели. И вечерна гимнастика на бара. Какво е? Здравей. Сериозно ли? Да. И каква е разликата? Здравей, бочко. Преди бях по-дебеличък ли? Да, но ще бях по-дебеличък. И сега съм по-якичък. И свидание. Тя да си имаш повече на джима там. Да. На джима няма такиви. Тук на джима меморис. Не само Wing Memories, тук на джима. Има такиви weight. Има едни машини за weight, тук е да дигаш. Mm-hmm. Или weight, bench press. Има и е такова нещо за кубеш. Такава машина, който бягаш на. Тредмил. Не беше тредмил. Пътечка, такива за бягане. Не, такава, който има, има такиви... Елептико. Елептико. Така, приятели, ето го там е далечината, е ресторанта на плажа. Значи Гърдилза, има там също и байк. Да. О, да. Трябва да минем покрай това мостче и пред вас ще се открие страхотна глътка. Далечината там е Starfish хотела. Лабо има нотиски плаш. Сега да видите този магически бридж и са магически са видите един много красив оушен. Мама мия! Вауа уива! Вауа уива! Мисля, това Едвард показваше. Не спомням от кое показваше или не. Вау, вау, уива! Вау, цу! Вау, цу! Не е по-витровито, приятели, но ето. Ето го Magic Bridge. Минахме с този красив ocean. Ще ме слушаш, днес ще има повече вълни, да много се успокоят. Има повече вълни, това е готиното. Приятели, тук сме. Точно. Трябваме до слънцето. Още до слънцето, до най-тайно.